Някъде в югоизточния ъгъл на Европейския съюз има един все още непознат, малък, но модерен пенсионен пазар с милиарди евро управлявани активи и милиони осигурени лица. Българския пенсионен пазар. Изцяло капиталопокривен с дефинирани вноски и индивидуална капитализация. Едно допълващо решение в търсенето на изход от неизбежните реалности на разходопокривната система. Обичайният надзорен преглед на този пазар е показателен за неговото добро финансово здраве, учудващо сред световния финансов смут и безпокойство. Въпросът на деня е как да надникнем в неговото бъдеще. Най-добрият начин, според Уинстън Чърчил, е като погледнем в миналото. От 90-те години всички икономики в преход, в това число и България, живеят на преломния вододел в своята история. Всяко прелистване на историческите страници се понася на раменете и изстрадва от хората, защото, както казва Джеймс Болдуин, хората са в капана на историята, а историята е в техния капан. За разлика от други държави, България успя да преодолее капаните на пенсионната реформа и освободи пенсионната си система, като подготви застаряващото си население за бъдещите предизвикателства, точно на време. Остават само някои финални приготовления, за да могат осигурените лица да посрещнат адекватно неизбежната суровост в края на активния си трудов живот, разчитайки на солидното пенсионно законодателство и безпристрастните съдебни решения. Като запази солидарността на разходопокривната система, България избра вярната посока на кръстопътя на европейските реформи и създаде допълнително пенсионно осигуряване, поело уверено към европейския пенсионен ренесанс. Движейки се в една и съща посока, а не догонвайки други.